Всички казват, трябва да си мотивиран, за да имаш пари. Истината. Парите не обичат мотивацията. Мотивацията е временна. Днес си зареден, вдъхновен, готов си да промениш всичко. Утре вдъхновението изчезва и пак правиш старите грешки. Парите обичат дисциплина. Дисциплината е когато имаш система, която работи всеки ден, независимо от настроението ти. Да имаш бюджет и да следиш разходите си. Да спестяваш редовно, дори малки суми. Да инвестираш последователно, без да се влияеш от емоциите. Всички тези навици натрупват резултати във времето. Това е истинската сила на финансовата стабилност. И сега въпрос към вас. Кое ви липсва повече? Мотивация или дисциплина? Пишете в коментарите.